Две нови области попадат в червената зона по COVID-заболеваемост, сочат данните на единния информационен портал. Това са Ловеч и Добрич. Така, както се вижда от картата, вече цялото българско Черноморие е в червената зона. Каква е ситуацията с COVID-заразените по българското Черноморие? Върлуват ли и други летни вируси по морето? Това ще разберем от Десислава Генева. Деси, добро утро! Добро утро, Криси. Намирам се пред най-голямата болница в Югоизточна България. Това е университетска многопрофилна болница за активно лечение Бургас. Някога известна като кръжна болница. Тук има 33 отделения с изключително висока натовареност. Защо сме тук, само да обясня. По принцип, COVID-заболяването се изчислява на база населението на областта. То е 460 000, 500 000 души. В момента по Черноморието, в област Бургас, има 2 милиона, а може би и повече хора, които пребивават. Тоест 4 пъти повече от населението, на което се изчисляват тези данни. Каква е натовареността на болницата при толкова много летовници? Въпрос към доктор Светослав Тодоров, заместник директор на болницата. Добро утро на вас и вашите зрители. Натовареността на болницата е изключително голяма, особено в летните месеци. Както всеки сезон, този не прави изключение. За справка мога само да ви кажа, че за изминалите 24 часа на денонощието през спешно отделение на болницата са преминали 160 човека, като само за нощната смяна 60. Това е една изключително сериозна натовареност за колегите и дежурния персонал. 4 пъти повече население означава ли, че и медицинският персонал е увеличен? Не, не означава, за съжаление. Това е в нашите смели мечти да се увеличи толкова медицинския персонал. За съжаление се справяме с наличния такъв и част от колегите са на предела на силите си. От какво най-често се оплакват летовниците, които идват при вас? Основно летовниците понякога не съобразяване с изключително топлото време, което води до повишаване на телесната температура, до тяхното обезводняване. Изключително характерни за летния сезон са и вирусните инфекции, които се получават, т.е. проявяват се симптоми на гадене, повръщане, обща отпадналост, диарични изхождания, което налага консултация. Но консултация обикновено с личен лекар. За това апелираме ние, за да може да облекчим доколкото е възможно натовареността на спешно отделение, защото спешно отделение, противошокова зала е място, където постъпват най-тежките и сериозни случаи, които подлежат на реанимационни мероприятия. Амбулаторните прегледи апелираме да се провеждат от личните лекари или техните заместници. Както добре знаем, всеки личен лекар има сключен договор с медицински център, който през съботно-неделните дни, както и през нощта, поема отговорността да прегледа и лекува пациента. При вас е единственото инфекциозно отделение в цялата област. Тук се лекуват и COVID-болните. Каква е ситуацията към днешна дата? В нашето инфекциозно отделение, както отбелязахте добре, че е единственото на територията на Бургаска област, имаме разкрити 25 легла за общо инфекциозни заболявания. Нямаме разпределение колко от тях да са COVID. Към настоящия момент в отделението се лекуват 13 COVID-положителни пациенти, за съжаление с усложнена клинична картина, което налага хоспитализация, и различни бактериални, вирусни инфекции, менингит, варицела с нейните усложнения. Така че предизвикателство и пред колегите от инфекциозно отделение летния сезон. Доктор Тодоров, понеже споменахте личните лекари, по принцип много често ни подават сигнали летовници с заплащането на медицинската помощ. Отиват на лекари и се оказва, че трябва да платят. Платена ли е тази медицинска помощ? Както казах, сключилите договор с медицински център не заплащат потребителска такса. Това са пенсионери, децата и хората с ТЕЛК решения. Но всеки един, отивайки дори при личния си лекар, има потребителска такса, която заплаща. Ако те цитират това, не е оправдано, защото и при самия личен лекар се заплаща. Отделно, ако вече постъпи на преглед в медицински център, с който личният лекар няма сключен договор, да, заплаща се според ценоразпис, който е обявен. Тоест, ако имаме тук летовници от София, техните лични лекари нямат сключен договор с медицинските центрове на територията на областта и те трябва да си платят медицинския преглед? По всяка вероятност да, ако състоянието не е спешно и изисква един консултативен преглед с назначаване на терапия. Кога се определя състоянието като спешно?
За щастие, разполагаме с медицински триаж, който е на входа на спешно отделение, съобщават се оплакванията и медицинското лице, което е дежурно 24 часа денонощието, преценява дали пациентът да постъпи в спешно приемно отделение или да бъде насочен към медицински център. Вашият съвет към летовниците? Моят съвет към летовниците е да имат самосъзнанието, когато имат симптоми на COVID-инфекция и когато имат положителен тест, да обърнат внимание на самите себе си, да спрат да ограничат поне за няколко дни контактите си, докато премине острия период, за да не бъдат заразни за другите хора. И да се обръщат към личните лекари, защото наистина да оставим колегите в спешно отделение да извършват животоспасяващите манипулации и дейности за хората, които са на ръба. Криси, както разбрахме, за да могат летовниците спокойно да изкарат почивката си, трябва сами да бъдат отговорни за своето здраве. Благодаря ти, Десислава Генева от Българското Черноморие, за ситуацията с COVID-заразените и останалите вируси, типични за лятото. Продължавам.